Подписаното във вторник споразумение между Социалистическата партия в Испания и крайнолявата Сумар ще ускори преговорите с сепаратистските формации в Каталуния. Тази увереност изрази премиера Педро Санчес, чийто нов мандат зависи от просепаратистите. Санчес каза, че страната ще продължи през следващите 4 години с нова социално-икономическа програма. Текст от 50 страници обаче не включва част, която да касае поисканите от каталунците амнистии на лидерите, които организираха референдума през 2017. Сред промените, включени в споразумението, са намаляване на работната седмица от 40 на 37,5 часа, вдигане на минималната работна заплата и удължаване на родителския отпуск. Документът призовава за консолидиране на постигнатите реформи и разширяване на социалната държава, а според Санчес, Сумар имат ентусиазма, идеите и екипите, за да напредват по-бързо. Според опозицията обаче споразумението е безмислено, защото встъпването в длъжност на Санчес зависи от гласовете на сепаратистските партии, част от които поставиха условие приемането на закон за амнистия на осъдените и избягалите политици и провеждането на референдум за независимост на Каталуния. Ако социалистите и каталунските партии не успеят да се споразумеят, испанците отиват на нови избори през януари. We'll be right back.